Здравейте, сестрици! Добре дошли в Самодивският кръг. Тръгваме ли? Здравейте, сестрици! На този прекрасен ден и прекрасна нощ, нощта на есенното равноденствие, нощта, когато денят и нощта всъщност стават равни, моментът, в който ние постигаме баланс, както духовен, така и физически, така и най-важното, на енергийно ниво. Когато черното и бялото в нас са само светлосенки, които се сливат и стават едно. И от тук до зимното слънцестоене вуалът започва да избледнява, да става по-тънък. Започваме да пътуваме повече между световете. Започваме все по-често да осъществяваме контакт и връзка със своите починали близки, със същества от други измерения, с нашите водачи, с различните видове феерични създания, които имат да ни кажат нещо или просто искат да осъществят контакт с нас. Днес, прекрасни сестрици, ще направим една комбинирана медитация и практика в едно. За целта, преди да започнете медитацията, може да подготвите това, което ще ви кажа, след което да спрете за миг на пауза и когато сте готови, да започнем. Ще са ви необходими бяла или восъчна свещ, защото аз съм привърженик точно на тях, тъй като те съчетават в себе си всички спектри на цветовете като гама и на материалите, защото е чист природен материал. Ще ви трябва плод, какъвто имате. Ябълка би било прекрасно, но какъвто имате. Мъничка купичка за вода. Или в случай, че нямате плод или заедно с плода, може да сложите мъничко хляб. Искам да поставите всичко това пред себе си. Искам да си намерите тихо място, дали ще е под звездите навън, под някое дърво, дали ще е вкъщи на тихо. След което, когато сте готови и сте поставили всичко това пред себе си, вече можем да започваме. Седнете, настанете се удобно. Запалете свеща пред себе си. Огледайте добре всичко, купичката с вода, плода, хляба. Поемете 3 пъти дълбоко дъх през носът и дълбоко 3 пъти издишайте след това през устата. Направете тези 3 цикъла на вдишване и издишване, за да се отърсите от всичко, което все още като остатък тежи на раменете ви, колкото и мъничко да е то. Искам да протегнете длани, да ги поставите от двете страни на пламъка, внимавайки да не се изгорите. И да прошепнете: Вендида, майко на нощта, пазителко на тайните, покровителко на земята и луната. Днес, в равновесието на светлина и тъмнина, те призовавам с почит и любов. Затворете очи, поемете дълбоко дъх и с издишване нека се озовем отново директно в кръга с побитите ни камъни. Там сме всички, седнали в кръг. Вече сме ритуално облени, защото ни е пречистило лунното мляко и нямаме нужда от пречистваща баня. Вече сме с прекрасни сплетени коси, в които проблясват маниста,
в които проблясват луторки, в които проблясват цветя или сърмени нишки. И този път ризите ни са от прекрасна финна коприна, свободни, с избродирани върху тях по невероятен деликатен начин есенни листа във всички златисти и червени отблясъци. Пред нас има кошница. До кошницата стои пита и ябълка, както и стомна с вода. Поставяме ги в тази кошница и очудващо тя не тежи, защото е дар за богинята. Всяка от нас се изправя, взима факла, протяга я към буйният огън, който гори в средата на побитият кръг. Нареждаме се в редици, след като сме запалили своите факли и сме ги вдигнали високо. И аз ви повеждам по пътя. По онзи път към нашето сакрално свещено място, светилището, където ние осъществяваме връзка с всяко едно от божествата, с които се срещаме, или всяко едно създание. Затова и сега, с тихи стъпки в пълно мълчание, забулени в прекрасни червени копринени шалове, носейки леките кошници, но пълни, се изкачваме по древното стълбище към светилището. Оглеждайки знаците, фигурите, орнаментите, които са буквално избродирани по камъка, върху който са поставени и ние минаваме покрай него. Вървим нагоре, докато стигнем до голямата зала, където на трон ни чака тя, Бендида. Тя седи на този трон, облечена в червена роба, покрита с червено було, което стига чак до земята, където не се виждат краката й, защото тя буквално се рее във въздуха. А в ръцете си държи светлинен сърп. Това е богинята на луната, на тайните, на подземния цвят, на плодородието, на онази връзка, която се осъществява през изтъняващият от днес вуал. И точно поради тази причина нейната фигура е толкова важна. И точно за това тя е и богинята майка, тя е и триединната богиня, тя е и девицата, и майката, и старицата, и всичко, което носи цялата женска енергия в себе си. Всяка една от нас сяда, скланя глава и тихо чака. В момента, в който се почувстваш повикана от богинята, сестрице, отметни булото си и се изправи, но не я поглеждай. Тя ще се приближи, носейки сърпа в ръце. Ти ще поставиш в краката й пълната кошница. И в този момент тя ще се протегне и ще постави сърпа над главата ти, като корона от светлина, и ти ще усетиш нейната благословия, която гласи 3 думи. Чистота за освобождаване от старото, мъдрост за разбиране на уроците, които си получила, и хармония за баланс между светлината и тъмнината в теб. След като вече си оставила своята кошница с благодарност, се върни обратно в кръга. Обърни се. Вече няма нужда да поставяш булото и ще ти направи впечатление, че останалите вече тръгваме, за да излизаме от това главно помещение.
Вземи факулата си в ръка и тръгни след нас. Надолу по стълбите, покрай прекрасните светлинни знаци. Чак до побитият кръг, където ще хвърлиш факулата си в огъня, за да усетиш как благословията те облива отново, а думите на Бендида се вдигат с огъня и с аромата на билките нагоре към луната, минавайки през вуала, за да достигнат навсякъде, до всяко кътче на тази вселена, като молитва. Нека се сбогуваме сега. По-притихнали от всякога, по-обърнати към себе си, защото сега е периодът, в който ще бъдем обърнати към себе си. Ще работим с себе си, върху себе си и с всичко, което ни е нужно, за да израстваме нагоре, за да можем отново с разцъфващата пролет да помагаме на другите и да създаваме живота. Но сега ще работим с ръцете си, сега ще работим с умът си, сега през този идващ сезон ние ще бъдем в центъра на собствената си вселена. Нека се сбогуваме. И ти тръгни обратно. Тръгни обратно по пътеката към своята къща, към свещеното пространство, което имаш. Влез вътре. Седни пред огнището. По-отпусната от всякога. И когато вече си в къщата, можеш бавно да отвориш очи. За миг. Буквално. Вземи купата с хляб и плод или хляба и плода, ако не са в купа. Повдигни ги нагоре и повтори след мен. Приемам изобилието на земята и ти отдавам благодат и благодарност. Бендида, благослови този нов цикъл с хармония, здраве и вътрешна сила. Затвори очи и почувствай тези думи в сърцето си. Почувствай как те действително отиват нагоре, за да достигнат точно там, където е нужно. Тогава вече можеш да поемеш дълбоко дъх, да издишаш, да се разкършиш бавно, да се раздвижиш главата, врата, шията, раменете, гръбнака, таза, ръцете и краката, пръстите. Поеми отново дълбоко дъх, отвори очи, хъпни от хляба, от плода, като приемане на благословията. Остави малка част на земята, ако си навън. А дори да не си навън, можеш да излезеш и да ги оставиш. Ако пък си вътре, можеш да ги оставиш в някое саксийно цвете си през нощта. Това е като своеобразна благодарност, своеобразен дар за богинята. И когато приключиш с това, погледни в пламъкът на свещта. Усети баланс в себе си. Усети се равна, устойчива, обърната навътре. По-сигурно от всякога, че ще направиш всичко необходимо, за да бъдеш благополучна, спокойна, здрава, успешна, обичана и обичаща, творяща, създаваща и спокойна. И кажи: в равновесие съм. В благословията на Бендида вървя в новият сезон. И нека реченото ми да бъде сторено. Можеш почтително да загасиш свещта с капчица вода
от купичката или да притиснеш лъжичка към пламъка и не с пръсти, без да я духаш. Това са непочтителните начини. И можеш да останеш още малко така на мястото си, в тишината, притихнала и спокойна. Равна, балансирана, пречистена. Честито есенно равноденствие, сестрице. Нека пътят ти бъде лек, сърцето пълно, а душата чиста. И нека реченото ни в този час да бъде сторено.